Ние сме Цвишо и отново сме заедно. Събрахме се след лятната ваканция. Не се бяхме виждали от около 2 месеца, но все пак оцеляхме разделени. Ние се намираме на реката в нашия квартал. Тук е нашето място. Сега ще ви разкажа... Суменаме доста често. Да, така е. Моето лято мина доста интересно. Виждах се с различни хора. Всеки ден ставаше нещо различно интересно. Видях се с приятели, с които не се бях виждал доста време. И си на тъпите си бивши. Да, така е. И сега ми ще ви разкажа малко за неговото лято. Доста интересно лято. Взех си изпита. Някой от вас закарал CAE. Труден изпит. Едва го взех 61 точки. Тя много се радваше за мен, дори даже ми извън рожден ден, когато при нея валеше, аз бях на море и се чувствах перфектно. Да, хванал съм тен, аз съм с перфектна кожа, явно, и тя не е. Аз си нямам тен. Погледни колко ми е черно лицето. Погледнете колко е черно лицето. Черна си. Черна тя. Негърка даже. Едно ясно. Негро. И да, и след като взех изпита, реших, че просто тази година ще се отдам на любов и много интересни неща. Оказва се, че е много интересно да си във връзка и после да свърши връзката. Тогава е най-интересната част. Защото се почват големите караници между бивши и бивши. И да, затова с Цвети никога не сме ходили и няма да ходим, за да не се скарваме. Мисля, не сме имали скарваници. Едно единствено скарване и беше брутално. И да, жалките сме така. Беше заради един от тъпите ми бивши. Ревнувах като за първи път. Ама и ти ревнуваш. Заради най-добрата ми приятелка. Не съм ли аз? Край. Отдавна не си най-добрата ми приятелка. Ще се боря в реката. Не благодаря. Да, той е едно долен и вижте как ми говори. В принцип не се държи толкова лошо. Аз съм долен и жалък. Помнете, долен и жалък. Споменаеш го много често, че си жалък. Ами кой не го каза? Кой не го каза? Не лошо, нека не се караме пред хората. И така, Това хора ли са? Хората, които ще го гледат. И освен това, не искаме да се напушваме с никой от нашите фенове, така че такива коментари за нататък може да ги спестите. Ние не пушим нищо, така че sorry. Само борови иглички, много е яко, изсушавате ги и излиза много готин дим. Все едно пуши наргиле, ама е по-яко. Да, трябва да пробваме някой път. This looks awkward. So, goodbye from now. For now. Боже, показва колко съм си взела изпита. И така, ние ви казваме чао за сега. Love you.